Сине мой, дъще моя, обичам те с любов, която никой не може да ти отнеме. Преди да проговориш първите си думи, аз шепнех твоето име. Преди да направиш първата си стъпка, аз вече вървях с теб. Когато падна и плачеш, аз съм този, който те вдига. Когато сърцето ти е тежко, аз съм твоята утеха. Когато мислиш, че никой не те разбира, знай, че аз те разбирам напълно. Ти не си просто още един човек за мен. Ти си мой син. Ти си моя дъщеря. Ти си скъпоценен бисер в моите ръце. Когато светът ти каже, че не струваш, чуй моя глас. Ти си безценен за мен. Когато си уморен, аз ти давам почивка. Когато сърцето ти е наранено, аз го лекувам с любов. Не се страхувай от утрешния ден. Аз вече съм там, чакайки те с отворени обятия. Не се чувствай сам. Аз съм с теб във всяка крачка, дори когато ти не ме виждаш. Обичам те в дните на радост. Обичам те в дните на тъга. Обичам те дори когато сам се съмняваш в себе си. Моята любов не се променя. Моята вярност не се колебае. Аз съм с теб завинаги. Ела при мен. Не трябва да се страхуваш. Аз съм твоя дом, твоята сигурност, твоята вечна любов.